Здравейте, уважаеми зрители! Тази вечер в нашото студио е историкът Явор Якимов. Той ще обърне вашето внимание на малко позабравени факти, свързани с работата на владетелите от Третото българско царство. Добър вечер, добре дошли! Добър вечер, господин Захаре. Преди да продължим, искам да поздравя с вчерашния празник, 5 октомври, учителите, защото беше Международен ден на българските учители. Аз като такъв да поздравя своите колеги. И като един историк да напомня, че 5 октомври е годишна от избухването в 1912 година на Първата Балканска война. В този ред на мисли ние с вас днес ще говорим за двама от владетелите на Трето българско царство. Първият владетел Батенберг, а неговият наследник Фердинанд и най-личност, която много малко е говорено за него, майката на Фердинанд, княгиня Климентина. Заповядайте. Ами, Батенберг е... немски принц. Той е роден на 5 април 1858 година в Верона, Италия. Баща му е също така немски принц. Получава голямо военно образование. Това, което е интересно и малко се знае, че той участва в руско-турската война от 1877-78 година под командването на генерал-лейтенант Гурко в Южна България. За кратко той завръща в Петербург. Интересно за него е, че е роднина на руската императрица. Неговия баща и руската императрица са брат и сестра. Друго, което може да кажа за Батенберг, че той е човека, който става първи български княз. Избран официално на 17 април 1879 година за български княз, т.е. един ден след когато е приета Търновската конституция. По време на съединението той е човека, който участва и прокламира извоюването на съединението. Веднага след това Батенберг е извършен военен преврат една година, след това 1886 на 9 август. Група офицери се опитва да го свалят от власт. После, знаете, Стефан Стамболов го връща отново на престола, но отказа на Англия и Русия най-вече за неговото връщане. Той официално абдикира на 26 август 1886 година. Интересно тук и роднинските връзки. Искам да отбележа, че Батенберг е бил роднина почти с така цялата европейска династия. Малко известен факт е че през 1890 година, когато вече той е абдикирал, майор Коста Паница предлага Батенберг да оглави евентуално подкрепено от Русия въстание в Македония и в княжеството, насочено срещу султан Абдухамид II Фердинанд. Александър отказва да застане в една такава авантюра и информира Фердинанд за това нещо. Казахме, че Батенберг е германски аристократ, има роднински връзки с руския двор, племенник на руската императрица и така нататък. Интересен е факт, знаете сега в момента в Англия, съпруга на английската кралица принц Филип. Принц Филип е роднина на Батенберг. Той е син на неговата племенница, т.е. на принцеса Алис Батенберг, така че има роднински връзки. Другото, което малко се знае, че децата му, те са родени след неговата абдикация, са кръсани с български имена. Той изключително много обичал България. Крума Сен, който доживява до 1965 година, и Вера Цветана. Константин Стоилов е бил кръстник на сина му и дъщеря му, но двамата умират без да оставят преки наследници. Дейността на Батенберг е свързана тук и с нашия регион. Знаем, да, че една от резиденциите му е в един от историческите резервати в Шумен, Кабюк. Кабюк. Споделете нещо с нашите зрители за това. Ами, известен факт е, че преди съединението, тук в Шумен имало военни маневри и тук Батенберг, намирайки се тая своя резиденция в Кабюк, получава пратеничество, че има такива
нагласи да се извърши съединението именно тук крещуваме, така наречената Марашка курия, която, знаете, ние като представител на комитет Крум страшно участваме в исторически установки, да, и възстановяваме. Участвах ти и в последните. Да, да, в последната. На 6 септември. Ние, да. На 6 септември ние пресъздаваме тези събития. Именно там той е получил новината, че е че ще извърши този акт и приема този акт. На практика делото на съединението му коства и неговата кариера като български владетел, защото това изключително много вбесява така наречено тогава велики сили и в частност Русия. Дори знаете, че има той близки връзки с руската императрица Моелеля. Така че те решават да снемат вече доверието и година по-късно той вече не е български владетел. А как става така, че той става първият български княз? Той е избран. Кой го намира? Кой го води в България? Ами в интерес на истината, в България го е по препоръки на руското управление, имайки предвид, че използвайки това, че той е на компромисна фигура между с неговия немски происход, роднинските връзки с руски императорски двор, като компромисна фигура, която ще удовлетвори интереса на всички велики сили тогава, Германия, Австро-Унгария и Руската империя, и така най-удачната фигура за български владетел. И той идва в България. Той идва в България. Интересно, не е знал и дума български, но по-късно става човек, който обича страната си и в този ред на мисли Батенберг дори си неговите деца не са родени в България, но той ги кръщава именно с български имена. И след като обявява съединението и го подкрепя, казвате, великите сили са недоволни от това, което става, но въпреки всичко това съединение е признато в един момент. Да, то съединението е признато. Намира се един компромисен вариант за това, че де-факто е извършено съединението, но юридически Батенберг си остава княз на България и генерал-губернатор на Източна Румелия. Този акт продължава да се титулува българска владетел до 1908 година, когато на 22 септември обявена българската независимост, но фактически държавата е съединена, но българският владетел носи титлата княз на България и генерал-губернатор на Източна Румелия. Какъв е статута тогава на княжество България на Източна Румелия? Васално княжество и автономна васална провинция към Османската империя. Тогава българската политика е зависела главно от политиката на Османската империя. Тоест, ние сме нямали право да имаме собствена външна политика. Сам знаете, че акта за независимостта дълги години по-късно, 1908 година, когато българският представител Иван Гешов не е допуснат на рождения ден на турския султан, защото сме в васална държава, предизвика голям дипломатически скандал. И това води и до търсене на варианти на преемника на Батенберг Фердинанд за обявяването на българската независимост. Добре, казвате, че благодарение на своите роднински връзки с почти всички управляващи в Европа по това време, монарси, той е предпочетен да ръководи тези две държави. Да, но Турция какво отношение има към него? Или никой не се интересува от мнението на Турция? Не, никой не се интересува от мнението на Турция, защото Турция е победена страна. Тя приема наложеното, т.е. тя одобрява наложената кандидатура на Батенберг. Той е бил, все пак, както каза, била една компромисна личност, която задоволява всички интереси на великите сили и на Турция. Но никой не се интересува от интересите на България. Дори има един изказ на Батенберг на Берлинския конгрес, когато се решава след края на руско-турската война, след подписването на Сан-Стефанския договор, Бисмарк казва една така фраза: ние не сме се събрали тук да решаваме свободата на българите, направим мира в Европа. Което е показателно за намерението на великите сили. Казва, че той е бил много млад, когато идва тук. Да, 20 и няколко годишен, 24. Какво е направил полезно за България?
най-просто, че той поставя началото с неговото управление на българската държавност, на възстановяването на българската държава, близо 480 години, 5 века под робство. Нямали сме още такива традиции в административното управление на държавата и той поставя началото на това и поставя началото на третата българска държава, т.е. на третото българско царство, както е известно. Както го обявихме в началото, да, както обявихме в предаването. Доколко в учебниците по история личността на батя Берг е добре отразена и знаят ли нашите млади, да, млади хора, децата, повече за батя Берг? Аз мисля, че знаят повече за Батенберг, така в до сега в учебниците, които бяха по старата програма за 6-ти клас е отразено, сега по новата в 7-ми, за Батенберг, за неговата личност, за неговото дело, това, което направил за България. Той си остава до края на живота си български княз. Знаете, че дори той е погребан в София, в една така малко параклище, което по времето на комунизма беше изоставено и забравено, но сега то е възстановено. Това е така гроба на единствения български владетел, който е известен от Третото българско царство. Знаете, гроба на Борис III го няма. Фердинанд е погребан в Кубург при майка си и баща си. Така че това е гроба на единствения български владетел, който стои в София. Фердинанд. Но преди Фердинанд искам да говоря за неговата майка. Добре. Тя е малко известна личност. Княгиня Клементина. Княгиня Клементина е френска принцеса. Тя е дама, която е била женена за австро-унгарски принц. Тя вплита в себе си двете течения на френската корона, т.е. династията на Бурбоните и на Орлеаните. Тя е дъщеря на последния френски крал Луи Филип Орлеански, роден е 1817 година. Той е наречен още краля граждани Луи Филип, защото се грижи свободно за своите сред гражданите. Женена е за австро-унгарския принц в Сакско-Бургота и му ражда 5 деца. Последното дете е Фердинанд, първи Сакско-Бургоцки. Тя го родила, когато е била на 44 години. Т.е. тя е родена 1817, Фердинанд е родена 1861 и 44 годишна тя ражда последното дете и това става най-любимото си дете. Именно тя е в роднински връзки с английското кралско семейство. Малко е известен факта, че английското кралско семейство е от едно аристократично семейство с Сакско-Бургота. Старото име на английското кралско семейство не е Уиндзор, а е Сакско-Бургота. 1915-16 година се сменя името Джордж IV, мисля, че беше сменя името на Уиндзор, защото т.е. на замъка Уиндзор, защото носи името Сакско-Бургота, тогава Англия воювала с Германия. И в такива отношения Клементина е роднина на английското кралско семейство. Другото, което е интересно, че когато Стамболов е водил преговори за избор на нов български княз и участва в водените на преговори, той е преговарял с княгиня Клементина. А не с Фердинанд. Защо? Защото тя е била една от най-влиятелните хора в Европа. По това време. Да. Бисмарк, пак цитирам Бисмарк, той е наричал тогава най-големия мъж в Европа. Тя е владела до тънкост дипломатическите отношения. Но ако знаете нейната фигура, тя е ниска и тентуриста възрастна жена, която е била изключителен дипломат. Идвайки успявайки да се види с българската делегация, обикаляйки Европа, търси български княз, тя уверява, че ще помогне на България, ако нейният син, любимият син Фердинанд, бъде избран за български княз. И именно това става. При избора на Фердинанд за български княз, тя води голяма свита от придворни дами, от графове, барони и така нататък, които въвеждат и създават нов творцов церемониал в българската държава.
Освен това, тя била изключително напредничева дама, която дава средства за построяване на, на улици. На, на, значи, тя е от инициаторите за, в, за създаване на български червен кръст и така нататък. Дори Фердинанд и подарява полк. Пловдивския полк носи името на именно Княгиня Клементина. Тя става почетен полковник и той облича с това нея дрехи. По нейно време се прави нов... София се превръща от Паланка, от село се превръща в столичен град с тези сградите, които са строени, са строени от виенски архитекти, които тя лично води. Тоест, притежавайки ума на Бурбоните и Орлеаните, финансовите средства на кубургите, тя въвежда и прави София аристократичен град. Именно тя е човека, който дава на Фердинанд насоки за управлението. Дори по нейно време, казвам по нейно време, когато тя е в България, тя е инициатор да се в София се появява първата, т.е. една от първите трамвайни линии в Европа. Виена и София са имали трамвайни линии 1901 година и улично осветление, електрическо улично осветление. Благодарение на нейните усилия. Благодарение на нейните усилия. И именно тя е този дипломат, който помага на сина си Фердинанд, за да може той да управлява и му дава му насоки. Интересен факт е, че когато тя тръгва, малко се знае, когато се прибира в Париж, тръгва с един влак, който е, нали, княжески влак, тя вече е княгиня, българска княгиня, стига в Белград, сръбския крал е чака на гарата. Скъпа Лелю и целува ръка. Влака минава, стига в Виена, австро-унгарски император е чака на гарата, тя му поправя яката, що си ти разкопчано копчето, вземи малко да ослабнеш, така му прави, нали, забележки, като както подобава на една леля, и те стоят мирно и козируват. Искам да кажа, това е една от влиятелните персони, която води сина си Фердинанд в България. Сега ще обърнем внимание и на Фердинанд. Тя малко умир... още. Малко по, да. Само за кажете, да. Искам още един въпрос да изясним по отношение на Клементина. Добре, тя родила 5 деца. Кога е имала време да овладее до такова съвършенство тънкостите на дипломацията, за да стане толкова влиятелен човек? Тя е възпитана като френска принцеса. Тя е възпитана именно за това да бъде, защото тя е била и човек, който се интересувал от политика, освоила от своя баща, от своя брат, орлеанска херцога, така нататък, именно тънкостите на дипломацията. Пък и тогава, знаете, аристократичните връзки били силни. И влиянието, което имала, и представлявайки двете от най-големите европейски династии на орлеаните и на кубургите, води още повече, че нейният авторитет е сила. Почти всички тогава европейски дворове са били от кубургите. Наследници на кубургите. Така че нейният мъж Август фон Сакс-Кобургота стои на начало на рода на кубургите. Нищо, че той е принц, не е крал, княз или еди какво си, император, но родовата памет е била силна. Именно това тя води и нейният интелект води до това тя да бъде изключително важна на дипломатическия фронт в Европа. Отново ще ви задам същия въпрос, който ви зададох и на тема Александър Батенберг. Доколко дейността на Клементина е позната и описана в учебниците по история, защото спомените ми от това, което сме учили преди промените през 89-та година, че почти нищо не се говори. И сега нищо не е написано. Нищо не е написано, малко се знае, просто се споменава, че Фердинанд е син на френска принцеса. Когато тази възрастна дама, която вече идва в България, тя била на преклонна възраст, близо 70 годишна е била, когато идва през 1887 година, тя намира и се, една страна, която била така изостанала още в развитието и се влюбва в нея и дава всичко мило и драго, за да помогне на любимия си син. Знаете, че най-малкото дете, той е бил така, най-малкото дете и става най-любимото и се гледа да го помогне и тя самата се влюбва в
България, прави абсолютно всичко за, за страната. За съжаление, тя умира през 1907 година и оставя след себе си вече да управлява Фердинанд. Аз лично си мисля, че след нейната смърт страната ни е загубила един доста добър поддръжник в управлението, защото Клементина се държала изключително мъжки в сравнение с в дипломатическо отношение, т.е. правейки европейска политика, никой не може да каже нищо против нейната дума. И сега за Фердинанд. Фердинанд е една личност, която е изключително противоречива за българската история. Той е роден в 1861 година, сине на австрийския принц Август фон Сакско-Бургота и на френската принцеса Клегина Бурбон-Орлеанска. Той е също така Сакско-Бурготите са така много влиятелна фамилия, която почти всички европейски дворове тогава са били нейни представители. Фердинанд прекарва своето детство главно в Виена, на австрийска военна служба, после достига чин лейтенант в полк 11-ти, мисля, че беше австрийски полк. А също през 1887 година е избран за български княз с много спорван избор, който, така говорихме преди, то при нас е неговата майка, княгиня Клементина. Самата българска историческа наука и известна историография разглежда Фердинанд като една изключително противоречива личност. Ако той беше живял до 1912 година, щеше да бъде най-успешният български владетел от Третото българско царство, но грешките, които прави по времето на Балканските войни, на Втората Балканска война, между съюзническата, Първата стълна война, му костват стотици хиляди жертви и водят страната до тежки национални, териториални и финансови загуби. Най-важният акт, който се характеризира управлението на Фердинанд и безспорно е негов успех, това е така наречената обявяването на българската независимост на 22 септември 1908 година, като Фердинанд успява да използва едно недоразумение между Австро-Унгария и другите велики сили за анексирането на Босна и Херцеговина. Това е на формално нарушаване на Берлинския договор и той решава, че може да го наруши и да обяви независимостта на България. И за да не се предизвика тогава голяма световна война, този акт е приет. Интересен факт, който малко се знае за Фердинанд, че през 1910 година на 15 юли, когато той посещава Белгия като български цар, той е първият държавен глава летал със самолет. Първият в Европа? Първият изобщо света. А, в теб света? Да, аз така обичам, нали, при вас се казваме новини, както да, се каже да. В едно предаване, първият държавен глава изобщо летял със самолет. Това става при посещението си в Белгия на 15 юли 1910 година. Също така, след избухване на Първата световна война, знаете, той ориентира отношенията на България към централните сили. Той е Германия и Австро-Унгария. Въпреки това, че ние разгромяваме българите, сърби и гърци по времето на Първата световна война, ние губиме териториални. Губиме своята територия и от 1918 година той вече не е български цар. На 7 октомври 1918 година Фердинанд абдикира и вече излиза в пенсия. Интересно е, че той абдикира в полза на сина си Борис III. Ние ще говорим за него някой друг път, защото за него трябва да прави специално предаване. Да, и аз съм на това мнение. Да. Съгласен съм с вас. Това, което е интересно за Фердинанд, т.е. на 3 октомври абдикира, на 7 октомври той напуска България в полза на Борис. Той искал да се върне в България. Той отначало се опитва да имидира в Унгария, обаче там не го приемат и отива в своите бивши владения в Кобург. Сами Фердинанд доживява преклонна възраст, умира през 1948 година. Като той надживява двамата си сина,
Борис и Кирил. И Кирил. Той никога не е посещавал България след неговата смърт, защото синът му, Борис, е забранил да дойде. Имало е много голямо желание да посети България, когато на 16 октомври 1837 г. се ражда неговия внук Симеон Сакско-Бургоцки, но също така му е отказано да посети България. Има един интересен факт, той никога не е виждал внуците си. Въпреки това, че те са били... те са били живи, нали? В смисъл, те са си живи, но той бил жив, когато така те са родили. Дори в изгнание след 1944 година майка им Йоанна, царица Йоанна, българската царица Йоанна, отказва да Фернанда види внуците си. Не знам каква е била причината, но това е интересен исторически факт. След когато абдикира и вече живее в чужбина, Фернанд се отдава на своята страст и става орнитолог. През 20-те и 30-те години той се занимава и предприема дълги и продължителни пътувания в Аржентина, Уругвай, както в Източна Африка и Египет. Самия Фердинанд се занимава с тази си дейност почти до своята смърт през 1948 година. Последно той е искал да бъде погребан в България, когато е починал. И дори на смъртния си одер каза на своя генерал-адютант: искам да бъда погребан в България, и уж временно го полагат неговите останки в дворцовата, в семейната гробница в Кобург до майка му и до баща му, но те и така си стоят там. Тоест, отказано му да бъде погребан в България. Казваме цар Фердинанд. Монархия ли е по това време вече България? Призната? Да. България се превръща в монархия и е призната. Безспорно, това е и негово дело, но колкото е помогнал, толкова и е и навредил на българската държава. Безспорно всички владетели, макар и неродени българи, заобикват България и всячески се мъчат да и помогнат на страната. Предложихте и аз приех идеята по-нататък да говорим едно предаване, да посветим изцяло на Борис III. Но това, което се говори между хората, доколкото четат исторически разработки, доколкото са учили история, че управлението на Борис, на неговия син, е далеч по-успешно. Да, безспорно. И той е много по-обичания от двамата, от баща си Фердинанд. Така ли? Да, много по-обичания, защото той е владетелят, който е нямал тези качества, които са били възпитавали в неговия баща, защото Фернанд е бил малко бухем, бил даден на удоволствията. Докато Борис е строго възпитаван в религиозно образование, имайки предвид, че така много трудно приема майката на Борис Мария Луиза, която била ревностна католичка, Мария Луиза Парамска, ревностна католичка, това православие, което има Борис, а той би именно възпитаван строги християнски ценности. Именно това така го прави един добър управление, защото той именно на това разчита, на коректността, на любовта към религията и така нататък, и става един успешен български владетел. Самия факт, че неговия син Симеон II, Симеон Сакско-Бургоцки, както сега е известен, е православен християнин, да, означава, че той наистина е държал на България и искал България да бъде. Да, той е държал на България и искал да бъде запомнен с това като един добър български. Но той самия католик, нали? Кой? Борис. Не католик. Той е... Борис не, също е православен. Борис е православен християнин. При самото му раждане има един голям скандал относно това как да бъде кръстен новия български княз, новия български принц. И майка му, която е била ревностна католичка, тя е италианка, Мария Луиза Парска, дъщеря на парскан херцог, а така е била против това да бъде, но Фернанд е бил заплашен, че ако той не бъде кръстен в православната вяра, той трябва да абдикира. Направо са му казали българските управници, че в Конституцията търската пише, че българския княз трябва да бъде от православно вероисповедание. И затова той става
Тя до края на живота си, Мария Луиза, когато умира дъщеря, т.е. когато тя умира при раждането на последната дъщеря, Надежда, мисля, че беше, тя не може да приеме факта, че Борис е бил православен християнин. Благодаря ви много за този разказ, който направихте. Мисля, че е интересен, поне за мен беше много интересен. Благодаря ви, ще намерим време по-нататък да говорим и за Борис. Заслужава си. Благодаря. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че отново избрахте да гледате нашето предаване. От нашия екип приятна вечер и довиждане.